Добър вечер! Септември месец ще посрещнем със слънчево и все още топло време. След да се появят облаци, на невъзможно. Духа слаб в източна България и в Дунавска тръв. Малните температури ще са 4 градуса. Атмосферното налягане ще е около средното за месеца. Слънчево ще е край морето, но ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 28 и 31 градуса. На морската вода около 2 градуса. След обедните часове над масивите от Западна България на места ще превали. Ще духа слаб до умерен вятър. Дневно с температура на 1200 градуса. Над Балканите слънчево. По-значителни увеличения на облачността ще има над северо-западните райони от полуострова, където ще превали и прегърми. Остава топло. Горещо е на Пиренейския полуостров, докато от западна и централна към Средиземноморието ще проведносът на хладен въздух. Слънчево ще бъде времето над Испания и по-голямата част на Европа. По-значителни ще има над британските острови и в южна гърта на места ще превали. Но ще определя дъждовното време над Италия. У нас слънчево време. В понеделник при вечер над западните райони ще се развие купесто дъждовна облачност и ще превали. От вторник от северо-запад ще започне захлаждане. Главно в западна и в централна България ще има валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!